Чуете ли? Чуваме, бе. То ще ти чуваш ли, бе? Давай, давай. Спрял, бой се за това. Сигурно съм умютнал. Сигурен си, че ме чуваш, бе? Къде е Калин, обаче да му кажа? Не много. Горе съм още. Да, Калин е. Васе, ти чуваш ли, бе? О, виж какво намерих. Като цяло най-важното. Кой спира? Има, да. Тук не е, но... Почна се катерим, но... Колево! Той е съдут, брат, той е съдут. Аре, момчета, чакайте ма се изпикава, моля. Хубаво, хубаво. Кала, чуваш ли, бе? Чувам, бе. Оу, шит. 2 hours later. Момчета, и тук е туалетната. Айде. Изпали са хубаво точно. Да, тръскам го. Чакай малко. Чакайте, Оп, съм оп. вътре. Оп. Не го чувам. Чакайте. Момчета, чувате ли, ма? Чуваме те. Защо сме на една страна? Абе, защо нямаше кътци за този самолет, че пада? Няма. Козехте. Кой спирите? О, вече то няма да има раница за всички цяци. Има мода, слагай повече раница. Медуза. Къде искаме да става? Да сме Медуза, не. Дайте ми раница. Къде има раница? По-нататък. Аз съм за сега без раница, те ли? И аз съм без раница. Добре, найде, готов съм. Фърлям фризбито. Ей, внимавайте се. Айде, ходо, марш! Айде, момчета. Чакай, че се пускат на медузите. Васе, обнъс. Аре, бе, на Тодор Колев, давай. Мутика, майчо! Айде, Момчета. раз, два. Изчакайте малко. Изчакайте, лошо ми става, момчета. И на мене. Венци, отиваме ли да готвим? Вижте колко голяма планината е. Ей, де да ми спреш ухото. И така нашите приятели потеглят към върхът на планината. Да видим с какво ще се сблъскат. Венци. Не от мен, аз съм с шорт. Виж. Това ще да го правим. Пак го да пазя за сега. Той като го стрелнеш някъде, пуска въже. Те с намериха. Ти иде пуска въжето, да. Кълне, виж бе, кълне. Виж кой имам. Какво направите? It's a prank, bro, it's a prank. It's a prank, bro. Нещо по-тактично. Слушайте ли, бе? Брат, не си избирам. Остана. С middle mouse може да тагва чете. Оу, уоу. Ако се загубим, да, ползвайте го те. Момчета. Венци, може ли? Имаш ли място в бакпака? Те сбият демидж, бе. Аз имам компас, трябва ли ми компас? Няма вече място. Компас, любов за вас. Имам, бро. Намерих лимон. Дето го имам, ще дойде. Какво ще се катерим, да? Венци, ти кой го правя? Какво правиш там, бе? Това... Ангелите, те се яха ли само? Пише ит. Как се казва? Зеленото ли? Не, някои са отровни. Жълта. Грин е жълто се еде, да. Това е, може го едеш. Какво ще стане като го изям? Ще натроби леко. Say less! Аз какво трябва да се правя? Вода, храна, нещо. Водата няма се. Вода и храна.
Как са катери без въжета, момчета? От тук е. Калпазани. Ето къде аз помогна към. По-клас. Опа! Оп! Не! Добре. Качих се. Ще паднах, Ще паднах, дръжте. Значи момчета, Дайте насам, бе. някой... Е, там ма куфар, вижте. Чакай, че те Спайдермен станаха, бе. Ехе, копрачи ви там. въжета няма тук. Браво. Мерси. Ви или използвах, аз щях да пусна пиба. Давай, че момчета. Те. Пак взех тук нещо от бакпака, чакай, Нищо. Не знам, Той въжени, моля ли си го вземем, бе? чакай. Чакай, че ми е много сложно тук ма бутат. Това го махне. Ти, бе. Там го издеш. О, фак. Ех, Гледай, киши е взел, маса. някой, има ли още долу? Дай да те нахрана, бе. Няма точно. Ай. Момчета, натука сме. Или не сме натам? Аз нахраних Тук Васил. гледа по-добре. Брат, ще падне и ще ям говната. Между другото, много лесно се играе с контрол. Ехе. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ей, тук Леко. Държава. Аре, няма, аз съм си. Бутай, то ще е отдолу, бутай. Аре, Бутай бе, отдолу. Дайте ръка. Браво, бе. ще падна, ей. Тролета. Направо мога да отворя раницата на някой. Майко ти момчета. Това ви трипъл, но... Ей, гъмза. брат. Гъмзата тук. Да, момчета. Погледнете надолу, бе. Хикс хамстер, надясно. Я погледнете. Хикс хамстер. Що си такива, бе? Ще падне. Брат, си къпът. Не падайте. Какво става с ачката, бе? Ачката отиде. Тук сега се го бъде да се почувам. Що не се регулира? Значи аз си тъбутнах, брат. Брат, аз я ботнах и той се обидих. Вижте кален. Дерека. Дерека, Дайте ръка. И къде отиваме, бе? Той ще... Ай, Просто се държим. Ще падна. Не някой ръка. Да, точно. Не. О, yes, браво. Трябва да се почина. До тук разбрахме, че Васето много добре духа и че на Ангел и Венци не им е лесно. Следва продължение.